Сега навлиза най-добрата диджейка и това е, разбира се, диджей Сиси. И продължаваме с романа за 2012-2013 за момичето в курва, която покори целия подкаст. А това е диджей Нелито. Ха-ха-ха. Нели, аз те знам. Искаш курвичко, хуйче да ти дам. Нати, курвичко, хуйче да ядеш и по-голяма курва да порастеш. Да ти ба майката, да ти ба умрялото, курва долна умирисана, кучко дето се еве за някакви жълти стотинки. Ти си най-долната курвичка, дето духа на всички момчета за някакви стотинки, за някакви парички. Върви първо да се простиш греховете и след това си го набива в тъпата мръсна, гадна, грозна всичка. Ето виждам как Нели се раздава. Нямало пари миличката и пак на магистралката се явява. Гледам те, Нели, на руми хуйчето искаш да ядеш. Да ядеш и голяма магистрална фея да умреш. А тя долната курва се погледна и едва не се разплака. Скри се Нели горката и изведнъж се разплака. Аз си казах, курво, ще те газа чак до гроба. Баси като малка, пък сега се станала голяма кранта. Ти си кучка, обичаш да си го слагаш. Извинявай, курва, знам, че мразиш да го вадиш. И това беше от мене, Сиси.